Аз съм Иван Колев. Ученик съм на Борис Илиев. През 1967 година той ме доведе тук да рецитирам. Беше ни ръководител на кръжок по художествено слово. Работеше като главен арбитър в Силистра. Доведе на тук да рецитираме стихове на Абазов за тази битка. Преди официалната част тръгнахме и тук с керанка загледани в гробовете. Тогава видяхме до един гроб един възрастен човек. Погледът му беше озадачен, такъв необикновен, и викам на съпътничката си: този човек нещо не му е добре, ще я да го видя. Мен ми е неудобно, неприятно. Иди. Отидах, викам: дядо, лошо ли ти да ти помогна с нещо? Не, момче, това е гроба на мой другар. Заедно бяхме. Пред очите ми падна. Той от тукашните села, ама те тогава бяха с други имена. Запознахме се с него в Разград пред дома на доктор в града. Аз и тати бяхме отишли да носим майка ми на лекар, а той водеше своя сестра-близначка. Докато чакахме реда си при доктора, разказали за пътилата си. Сестричката му била изнасилена от син на румънски големец. И тя, като се бранила, израскала лицето му, повредила му едното око. И той е попилял от бой. Залиняла, зажълтяла. И румънските доктори не обръщаха внимание. Минах границата с нея да дода в българско да търся български доктор. Влязох в Исперих, ама нямаше доктор. Ама там имаше много българи, доброжанци. Събраха пари хората, намериха ми каруца и коне и ме пратиха в Разград да търся доктор. Това ми беше разказа, като влезе момчето при доктора, излезе разплакан. Наместихме пак болната в каруцата, завита с един кожух, а очите му текат по него, капят от брадичката. И каза, че доктора не е добре, момче, от боя ли, от оплахата ли, злъчката изпукана, кръвта е натроена. Готви се за най-лошото. И започнахме да правим конете. Баща ми го доближи и му каза: момче, мръква се, мъгла, такова лошо време. Аз имам брат тук, ще нощувам. Елай ти да пренощуваш, пък утре ще видим какво ще правим. Благодаря ти, Чичо, за услугата. Моя път е много дълъг. Аз съм от тата границата. Ще се мъча тази вечер, дано да стигна до Исперих. Там имам другари. Ще да минат границата с нея, тати и мама да я видят на живина. Тогава се обадих на баща си: татя, нека да ида с него за другар. Добре, сине. Извади баща си портфела ми и ми даде всичките си пари. И им каза: за мене не мисли, от чичото ще взема. Бъди му истински другар. Да имаш пари. Нея вечер, сутринта, стигнахме в Исперих. Целият град беше потънал в мъгла. През дена момичето почина. Той ме доближи с разплакани очи и ми каза: тази нощ ще се мъча, ще мина границата, се мъча да прикарам мама и тати заедно да я изпратим. В Исперих имаше много доброжанци. Спокойно. До сутринта ковчега беше скован. Родителите доведени от поробя на Добруджа, а момичето облечена като булка за сватба.
Сърцето ми се сви, като я видях, разплаках се. Няма да забравя. Сложиха ковчега с мъртвата в една каруца. Всичко доброжанци правиха. Това вола, с волови теглят каруцата, а в каруцата ковчега на покойната майка е клекнала до ковчега и плаква четото си. Пред каруцата две млади, хубави момчета, облечени в доброжански носии, надуваха своите кавали. В един момент майката, разплакана, рече: стани, чето, да видиш любимия си както оплаква с кавала. В този момент едно от момчета отправи кавала си нагоре към небето, зато стоскам с такава мъка. А от очите му капеха едри сълзи. Сякаш и небето плачеш. Заваля дъжд, сякаш и небето плачеш. От тогас до днес тези кавали пищят в ушите ми. Не чувам, пречат ми да чувам. Минаха години. Изкарах войната жив и здрав. Задумих се, децата се порастих, кавалите се пищят на ушите ми. След време, след смъртта на момичето, с големи молби склоних го да дойде с мене в Разград, защото баща му беше казал, че е опасно да се върне в Румънско. Заведох го у нас. Мама и тати го посрещнаха като свои чадо. По тяхно настояване обличахме с еднакви дрехи. Младежите в Топчи, аз съм казал Топчи, младежите от Топчи ни викаха близнаците. Мене така ми беше приятно да чуя, като ми викаха. Аз нямам брата сестра. Имахме се като братя, на едно ли го успях. В село дойде войска. Записваха доброволци, записахме се и двамата доброволци. Записваха младежи, които не са женени и нямат деца. Дадоха ни, вика, не ни дадоха пушки, дадоха ни клещи и дълги куки с дълги дръжки. Ей, там долу до чешмата, от сам чешмата имаше ограда от бодлива тел. А от сам бодливата тел имаше натрупани около 2 метра голуджак, черна тренка. С ножиците режехме бодливата тел, а с куките раздърпахме голуджаците. Отваряхме път на пехотата. Като залая тая картечница отсреща, що народ, Боже, войничета отиват да пълнят вода от чешмата, да пият, да пълнят вода, а та с картечница ги кусеше. Залегна зад един картичина. Не мърдах, като умря. Видя другаря ми как картечница да го покуси го. Не тръгна, пехотата не спря. Мина край нас, тръгнаха нагоре, картечницата заглъхна. Не тръгна с пехотата нагоре. Отидах при другаря си. Оплаквах си го. Качих го на гърба си и сам си го донесох, сам му изкопах гроб.